Ali de. Bobby. Ali. Ali. Didi Bobby. Ah, bravo. Айде махай, най-край да си 17, супер, виж направо всичкото е така, взимаш на кухо и духаш, обаче трябва да духаш на кухо по-просто. Тук е тата, защото който не духаш на кухо. Ама махнеш една, ставах си 17. Да, и за кухо. Виж, аз не духам. Ти ще духаш после. Май, станах на 40. Ще духаш. Ще ти купим 45 да ти ги забавя. Първо най-крайните, не се ли сещаш? Първо от средата. И сега пак снаха тези дето сега са. Ааа, се изгориш така. От средата на вънка. Ама си образ абсолютен. Види, тази си е духни. Айде! Ще изгоря. Айде! Айде! Аня! Хепи бърдей, духа. Хепи бърдей, духа. Чести бърдей, ние така е. Ние така е, ние така е. От другата страна. Ама и тя не може да мине през горе.